Здравейте, приятели! Ще изчакам малко, за да се появи някой. Дали ме виждате, дали ме чувате, ще се радвам, ако някой ми напише от вас. Да, вече се появи някой. Добър вечер! Здравейте и добре дошли днес на тази наша практика. Темата, която днес избрах за вас, и се радвам, че имаше такъв отклик. Мисля, че има и такава синхроничност. При мен в момента имам клиенти, които работя на тази тема и вярвам, че много от вас следят и циклите на Луната и сега е чудесно, Маша, благодаря ти, радвам се, че си тук. И сега, както знаете, е подходящо време за възнамеряване. Също така много от хората около мен споделят, че правят такива, съобразяват се с това и възнамеряват да намерят своите идеални и перфектни партньори. Здравей, Ваня! Благодаря ти, радвам се, че си тук. И сега нека направим нещо по този въпрос. Тъй като до 24-ти все още можем да възнамеряваме, нека направим най-доброто, на което сме способни и да подкрепим това и с една тест техника, която ще ви предложа днес. Разбира се, че много от вас пишат своите желания за това да намерят идеалния партньор в живота и правят точни описания как би следвало да изглежда той за вас. И най-естественото нещо, разбира се, е всеки да иска перфектния партньор. Но само помислете какво точно за вас означава перфектен или съвършен партньор. Всички ние сме чували твърдението също така, че сме склонни, че нищо не е перфектно. И когато нещо не е перфектно, обикновено сме склонни да реагираме по един от двата начина. Или се чувстваме разочаровани и се разстройваме за това, или просто се задоволяваме с много по-малко от това, което бихме могли да имаме. И тогава казваме, добре, ако нищо не е перфектно, тогава какъв е смисъла да опитвам? И така, нека опитаме да направим нещо различно и да намерим различен начин, защото дори да не може да бъде перфектно, съвършено, може да бъде наистина нещо много добро и чудесно. И тук съвсем не ме разбирайте погрешно, не ви призовавам да правите компромиси със себе си, а просто да отворите едно по-голямо пространство, така че да допуснем, че може би можем да се задоволим и с нещо наистина чудесно, макар и да не е съвсем перфектно. И сега направо ще ви предложа да започнем да потупваме. Започваме да потупваме тук по карате точката и повтаряйте след мен. Избирам да се задоволя с нещо наистина чудесно и добро, макар и не перфектно. И въпреки това аз избирам да обичам и приемам себе си. Избирам да бъда готова да се задоволя с нещо добро и чудесно. И макар, че все още чувствам тези вътрешни съпротиви в мен, и нещо все още ми казва, това ще бъде компромис. Сега аз избирам да приема всичките си чувства, въпреки всичко. Защото ако настоявам за съвършенство, може би по-често се подготвям за разочарование, но ако се стремя към нещо наистина добро и чудесно, това е много по-постижимо. Така че избирам да бъда готова да се задоволя с нещо добро и чудесно и избирам дълбоко и напълно да приемам и обичам себе си,
и може би всички останали, защото това би било добре за мен. Знам, че това е голяма жертва. Не знам дали мога да направя такава жертва и да бъда толкова благородна, че да се задоволя с нещо добро. Толкова съм свикнала да искам нещата да са перфектни и често натискам себе си и го изисквам и от другите. Питам се колко често го получавам. И ако искам съвършенство всеки път, не оставам ли почти винаги разочарована? Но ако търся наистина нещо добро и чудесно, мога да открия това много по-често. Мога ли да виждам доброто? Мога ли да виждам доброто в хората? Мога ли да виждам доброто в себе си? Защото дори и да не съм перфектна, аз знам, че съм добра. И има много случки и ситуации, които потвърждават това. Изчиствам, сега отгоре върху главата потупваме, изчиствам съпротивата си срещу признаването на това, че съм добра, макар и несъвършена. Аз знам, че съм достоен човек. Аз знам, че съм стойностен човек. Така че сега избирам днес, вместо да се стремя към съвършенство и вместо да изисквам това или онова и да се подготвя за разочарованието си, да допусна, че може да съществува нещо наистина добро и чудесно, макар и не напълно перфектно. Позволявам си да се стремя към добри неща, да виждам повече добри неща. И това, може би създало много повече добро и да ми дава много повече свобода да давам най-доброто от себе си. Да създавам моя по-добър и чудесен живот. И съм готова да се стремя към това на ниво тяло, ум и дух. Оставете ръка и поемете дълбок от въздух, задръжте за момент и издишайте. И сега нека погледнем към надеждата. Често се случва да критикуваме хората, обществото, живота за тяхното несъвършенство. Понякога критикуваме сурово и себе си. И имам това разочарование от липса на съвършенство. И тогава чувствам и заставам в позицията на нелюбов към живота, към света и към себе си. И това ме кара да се чувствам объркана и обезнадеждена. И сега обърнете внимание колко обезнадеждени се чувствате в тази област на живота си по отношение на перфектния идеален партньор. Колко обнадеждени се чувствате относно добрия живот, добрите хора, обществото и къде във вас не се чувствате обнадеждени. Забележете къде във вас, по отношение на какво чувствате най-малко надежда. Отбележете колко по скалата от 0 до 10 това се усеща като тежест, колко това, което чувствате, се усеща като изтощително. И си позволете да направите това с любопитство, а не с преценка и осъждане. И може би тази безнадежност е по-силна, отколкото сте си представили, или ви се иска просто да си позволите всичко това да бъде по различен начин. Сега просто позволете на всичко това да бъде там.
И забележете какви мисли, спомени, вярвания се появяват там. Въпреки това, нека сега, няма да чета много от коментарите, но нека да започнем да потупваме. Въпреки че може би ми липсва надежда в момента, че мога да намеря перфектния партньор за мен, аз избирам дълбоко и напълно да приема себе си и всички други, които може би са допринесли за това. Знам колко полезна може да бъде надеждата за мен и колко пъти ми е помагала да се справя в напълно безнадежни ситуации. Може би има моменти, когато се чувствам напълно безнадежно и части от мен не са готови да си позволят да чувстват надеждата. Има и части от мен, които се чувстват напълно безнадежно. Но има други части в мен, които ми помагат и ми напомнят, че винаги съм имала достатъчно надежда, за да продължа. Избирам да си припомня тези моменти, когато бях движена от надеждата и вярата. И може би имам съпротива да предприема действия. И ако чувствам тази безнадежност, това ще ми помогне да се задействам. Може би част от мен се страхува, че ако бях по-обнадеждена, нямаше да бъда достатъчно мотивирана. Въпреки че някои неща са наистина объркани и някои неща наистина не са идеални и съвършени, изпитвам този страх, че това няма как да се оправи. Аз избирам напълно и безрезервно да обичам и приемам себе си. Въпреки че една част от мен ми казва, нещата са объркани и само изчакай и те ще станат още по-объркани. Аз избирам да обичам и ценя тази част от мен, която чувствам, че ме подкрепя за нещо и ме подготвя за нещо недобро и ме предпазва. Въпреки че някои неща изглеждат наистина объркани и мрачни, аз мога да избирам как да се чувствам. И не защото съм песимист, а защото тази част от мен се опитва да ме предпази и защити. Част от мен ми казва, не е безопасно да имам надежда. И ако нещата станат зле, ще бъда подготвена. И може би имам не една случка или събитие, в които нещата не са свършвали добре за мен и не са били съвършени. И тялото ми все още носи това разочарование. Поемете дълбоко въздух, задръжте за момент и издишайте, защото тук може би нагнетихме много отрицателна емоция. И сега нека погледнем към надеждата. Когато изричаме думата надежда, забележете какво се случва във вас на физическо ниво. Какви емоции се появяват и докато наблюдавате какво се случва, просто си позволете да сте наясно с това колко надежда може да имате и го оценете от 0 до 10. Това може да е надежда за личния живот, за вашата перфектна връзка или за каквото и да се появи там за вас. Всичко е добре дошло, така че просто си позволете да останете с него и да останете любопитни, без да го оценявате или осъждате. И в същото време бъдете наясно върху какво искате да съсредоточите вашето внимание в този момент. Имате ли нужда от още надежда? И какви са вашите мисли, ситуации, случки, които са ви накарали да мислите, че не трябва да бъдете или не сте могли да бъдете обнадеждени?
Защо може да се страхувате да бъдете обнадеждени? Каквито и съпротиви да се появят, да имате тази надежда и да я живеете, просто забележете само колко са силни те за вас. И сега нека продължим нашето потупване. Въпреки че не съм достатъчно обнадеждена относно възможността за намиране на идеалния за мен партньор, избирам да обичам и приемам себе си и всичките си мисли и чувства в този момент по отношение на моята вяра и надежда. Въпреки че може да не съм достатъчно обнадеждена, че това може да се случи и на мен, аз избирам да обичам и приемам себе си и всеки друг, който може би по някакъв начин е свързан с това да се чувствам така сега в този момент. Въпреки че има толкова много неща, които ме карат да се съмнявам, че всичко това е възможно, и аз заслужавам да имам това, което мечтая, аз си разрешавам да допусна, че все пак може да има някаква възможност и някъде там да ме чака моя идеален партньор. И сега продължаваме отгоре върху главата. Цялата тази съпротива да имам повече надежда, може би от страх, от разочарование, а може би защото много пъти съм чувала хората да ми казват: не се надявай. Защото ако се надяваш, можеш да се разочароваш. Така че във времето се научих да ограничавам чувството си за надежда. А може би просто защото се съмнявам, че заслужавам нещо по-добро и твърде често се критикувам за редица неща, които ми се случват. И тогава надеждата е проблематична. Избирам да се чувствам отворена за възможността, че това е наистина само едно ограничаващо програмиране за мен. Време е да изчистя всички тези недоразумения и си позволявам да помня, че аз съм великолепна, достойна и заслужаваща най-доброто, което този живот може да предложи. Заслужавам любов и уважение и няма нищо, което да е твърде добро за мен. Приемам нещата, които не мога да променя. И имам надеждата и смелостта да променя нещата, които мога да променя. Не мога да променя поведението на другите хора, но има много други неща, които мога да променя. Избирам да се доверя и да имам повече надежда, за да се мотивирам да действам. Да действам от позицията на надеждата, а не от липсата на такава. И ако нещата не се развият точно според моите очаквания и чувствам известно разочарование, това допускам, че може също да бъде в реда на нещата. И допускам, че може би дори и да не знам сега, може и да отваря повече възможности пред мен. Уморих се да търся гаранция и никога да не получавам точно това, което искам. Давам си възможност да изчистя страховете, които ми пречат да се чувствам по-обнадеждена, въпреки всичко. Защото надеждата е това, което ме кара да продължа. Изчиствам съмненията и всички разстройващи спомени от миналото, когато нещата не се получиха както трябва и както очаквах. Позволявам се да погледна назад в миналото и да видя къде надеждата ме е довела до наистина добри неща и ме е измъквала от невъзможни ситуации. Избирам да изпитвам повече вяра и надежда, така че да мога да продължа напред. И щом съм тук и потупвам в момента, и това е факт,
Това е доказателство, че все още имам надежда. Просто си позволявам тази надежда да расте. И просто изчиствам всички онези причини, поради които не можех и не трябваше да изпитвам надежда. Достойна съм. Заслужавам повече мир, по-голяма радост и си позволявам да чувствам повече надежда на ниво тяло, ум и дух. Аз съм в пълна безопасност и си позволявам да действам и да имам надежда. И тя да ме стимулира и да ме движи напред. Аз съм в безопасност и моята надежда ме движи напред. Поставете ръка, дишайте дълбоко, задръжте за момент и издишайте. И сега проверете как се чувствате. Може ли да имате повече вяра, повече надежда? Може ли да бъдете водени от вярата и надеждата, без да се страхувате, че нещо ще се провали? И сега, като заключение тук, искам да ви кажа нещо. Не си поставяйте цели в състояние на отчаяние. Отчаяните цели, които си поставяте сега, ще означават много за вас в този момент. Но може би утре сутринта ще се окаже, че не знаете защо сте се забъркали в това. Така че ще бъде най-добре, когато искате да промените живота си, да направите това в момент, когато бъдете много, много спокойни, щастливи и с ясно съзнание. Не от позицията на нужда и безнадежност. Колко често сме чували хората и близките ни да казват: всички на твоите години вече имат семейства, имат деца. И това ни причинява болка и страдание. И мислим, нещо с мен не е наред. Не се влияйте от нищо около вас. Всичко с вас е наред. Седнете и решете какво наистина искате да постигнете и да имате в живота. Кое е това, което ще има трайна стойност за вас? Не за някой друг, а точно за вас. Това беше една кратка практика от мен за вас и дано тя ви бъде от полза и направите вашето възнамеряване по най-добрия начин и си дайте повече възможности, повече широта. Това съвсем не изчерпва цялата тема. Тук може да има много лични неща, върху които трябва да поработите. И аз съм тук за вас. Така че благодаря, Ванче. Радвам се, че за теб е било добре. Надявам се и за другите да бъде добре. Ще се радвам да ми напишете как се чувствате след тази практика. Дали това отваря още по-широко една врата за вас. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро. Пишете ми. Ако имате въпроси, ще отговоря. Благодаря, че бяхме заедно. Приятна вечер!